Доктор Матей Матеев, който работи в Хасковското спешно отделение, заменя на поста управител на Света Екатерина, временно изпълняващия длъжността доктор Здравко Наков. През май конкурсната комисия го определи за победител в надпреварата, а днес съветниците потвърдиха решението, с което се сложи край на близо 2-годишната сага. Последният одит, който е направен на бонуса, показва едно тежко икономическо състояние. За мен приоритет ще бъде оцеляването на тази бонус. Оцеляването в смисъл, че тук трябва да се намери един баланс между приходите, разходите, между търговската дейност и социалната дейност. Така че тук се наметна още на Димитрова, заставам плътно зад него и мисля, че заедно ще успеем да решаваме проблемите на Димитрова, които никак не са малко. Новият управител ще бъде вписан в търговския регистър за срок от 3 години, след което с него ще бъде сключен договор за възлагане управлението на болницата. Съветниците в Димитровград днес гласуваха и увеличение на заплатите на селските кметове с 200 лева, което предизвика напрежение в залата. Докладната бе внесена отново от председателя на Общинския съвет Стефан Димитров, след като бе оттеглена преди месец. Нека да гласуваме за увеличението, щом ГЕРБ този път казаха, че могат да го увеличат. Значи предния път не можеш, този път можеш. Кой е казал, че може? Я предвидя, господин Димитров може. Малко да ми поясните, защото интерпретациите са много странни. 19, въздържали се 11. Сте чули някой от ГЕРБ да се каже и да каже? Приема се предложението на... Бихте ли го отговорили? Приема се предложението на БСП. На госпожа Чингарова... Госпожа Чингарова е гласувала спорно. Когато е гласувала спорно, няма да оспорва и това не значи, че казва да или не. Кой е казал да се изкарвате от ръка на такива картички? Нямам нищо против, само трябва да намерим от някъде средства или пък държавата да се ангажира, правителството да се ангажира, държавната субсидия да бъде по-голяма. Господин председател, в крайна сметка, заповядайте, господин Дарев. Опитваме се да намаляме такси, опитваме се да намаляме приходи и съответно търсим увеличение на разходите. Е как да стане тази работа? Единодушно съветниците одобриха с по 3000 лева да бъдат подпомогнати 5 двойки от общината за извършване на инвитро процедура. В края на лятото ще бъде организирана кампания за набиране на средства за дофинансиране.